Добро утро! Може да съм спала 3 часа, може да ми се спи зверски много, да съм подута и да изглеждам супер неадекватно. Отиваме на концерт на Arctic Monkeys. Никога не съм се вълнувала толкова, честно ви казвам. Arctic Monkeys са, може би, в топ 3 от най-любимите ми изпълнители ever, не просто групи, изпълнители като цяло. Нямам търпение, нямам търпение. Току-що изядох буквално последното нещо в хладилника, което беше кисело мляко с бровинг и малини. Буквално няма нищо друго за ядене вече в него. Не, има някакви неща. Сега не мога да кажа, че няма абсолютно нищо. Има някакви неща като сирене или нещо такова. Но, да. Готова съм да тръгвам. Изпих си кафето. Малко съм подута точно заради това, че съм спала 3 часа, между другото. Да. Болят ме очите. Просто толкова много ми се спи, че не че ме болят, ми са едни такива леко горящото усещане вътре в тях. You told me you were missing her. You can't miss what you never had. I said take a good look at her tonight and figure your heart out alright. You said you gotta pick up in the morning, then I have an early night. And you're starting to bother me, baby. Why do you only call me when you're high? Значи, хора, тъкмо се прибирам от концерта. Имам едно стакло, че се прибрах сама. Значи, тъкмо се прибрах от концерта и между другото беше доста по-организирано, колкото очаквах. Минахме супер бързо за влизането. Вярно, че идвахме и доста по-рано. Доста по-рано, отидахме към 7 и нещо. Но много бързо се минаваше за влизането вътре в площа. И много бързо се излезе. Нещо, което малко много ме издразни. Всъщност това, че главно беше пълно с деца, което ме изуми, честно казано. Но главно беше пълно с деца, които очевидно за първи път са на концерт и нямат абсолютно никаква концертна култура. Блъскат се, бутат се, не се извиняват, не ти казват абсолютно нищо, не ти няма нещо, може ли или нещо. Аз ще те пусна напред. На мен зора ми е не да съм най-отпред, не исках да съм най-отпред, но кажи ми нещо. Кажи ми нещо. Не дай просто да се буташ, да се блъскаш, да викаш, да кажеш минавам и да се продължиш. Не се прави така. Просто не се прави така и това не е адекватно държание. Концертите са толкова лежерно място и трябва да са толкова лежерни, толкова приятни и толкова. Да, както и да е, няма значение. А на самото място май не снимах. Имаше зверски опашки навсякъде. Какво ще се събира? Само наливна, мисля, че и такова. Водата, че я даваха отворена, което беше много гадно, защото си поръчах две, за да си имам, но те ми я дадаха отворена без капачка. Съответно, да, ако ходите на концерт на тази компания, която организира този концерт, пригответе се или поне ако строежа ви обслужват, защото бяха от строежа. Пригответе се да имате капачки за вода. Концертът беше много як. Няма как да не е як, когато е група, която обожавам буквално. Но нещо, което ме потресе след това, това беше след концерта. Първо, потресе ме града. В Бургас няма никакъв фастфуд сякаш, няма палачинки, няма дюнери. Видяхме дюнери на едно място, много ми седеше дюнер. Но видяхме на едно място, имаше километрична опашка. Предполагам, нали, заради концерта, това е нормално. Но намерихме само едни палачинки. При един друг човек отидахме с бургери. Отидохме при него и той стои, докато ние се избираме през това време и тръгваме да поръчваме и тогава ни казва, че няма храна. И дали, в смисъл, беше отворено, изглеждаше отворено. Но няма храна. Както и да е. Главното, което ще кажа е, деца, моля ви, научете се на концертна култура, научете се на. Не е нужно да се бутате. Наистина не е нужно да се буташ, да се блъскаш, да вървиш се едно света, че е твой. Първо не е. Второ, нищо не постигаш по този начин. И нищо хубаво не се постига по този начин. И да, това искам да кажа на всички тинейджери. Минахме през Созопол, бяхме една вечер в Созопол. Честно казано, плажа е приятен, доста по-приятен е плажа от водата в Бургас, но водата от плажа в Бургас, но водата в Бургас беше по-чиста от тази в Созопол.
Казаха ми, че на куче и куче е много приятно, но пък хотела ни беше доста далече от там. Трябваше да ходим с коли, което пък да ходиш на плаж с кола. Предпочитам начина на бръзкия плаж като цяло. Имаше нещо, което бях забравила да ви кажа. Сега се опитвам да се сетя. Ще се сетя. Сега се връщам, ще се сетя. Първо е банята. Това ми е любимата част от цялото нещо. Имаме си телефон, сешоар, туалетна, душ, всичко необходимо, гардероб, спалня, рандъм диван. Водата в хотелите, ресторантите и басейните е минерална и хипотермална и е с много добри индикации при артроревматични и нервни заболявания. Не си я представяйте обаче такава като във Велинград, например, не е ултрагореща, точно каквато трябва е. Значи хора, е това е най-якото на обена, не знам колко може да се прочете, но е, има безплатен чадър и два шезлонга на стая на плажа или басейна до изчерпване на количествата. Тоест, ако отидете достатъчно рано, ще си имате място без да плащате допълнително. Преди малко пристигнахме в хотел Славуна в Албена. Тук ще сме 4 дни. Да, имаме 3 нощувки тук, после ще отидем на Добрич при нашите малко. Но, да. Гледам морето директно пред мен, това гледам настрани в момент. Гледам. Да. Ще ти покажа малко комплекса, който не е бил в Албена. Албена е най-хубавия плаж в България. Никой не може да ме убеди противното. Няма подобен пясък никъде, няма подобна вода никъде. Изключително чиста е винаги. Просто е прекрасно и плажната ивица, показвам ви, огромна, гигантска. Смисъл, и е широка, и е дълга. И самия комплекс е много интересен, затова ще ви разкажа през предстоя ни. Но като цял комплекс е много интересен, защото сами се грижат за абсолютно, почти абсолютно всичко. Но да, затова ще ви разкажа малко по-късно, защото в момента съм изумена. От курортен комплекс Албена се грижат за природата в комплекса, както и за биоразнообразието в резерват Балтата, който се намира на територията му. Трафикът в комплекса е ограничен, но има екоалтернативи за по-бързо придвижване из комплекса – електрически автобус и влакче. Една от вечерите посветихме на Балчик, направихме си кратка разходка, но бяхме супер гладни и седнахме да вечеряме в ресторантова тераса, който мога само да препоръчвам. Храната беше зверски добра, а обслужването просто чудесно. Когато приключихме, вече беше тъмно, но все пак разходихме храната, разходихме вечерята и се върнахме обратно в Албена. Не станах по никое време, така че закуската ми е обяд. Обяда ми е закуска. Дазих си на ход, връзка селата, карначета, таратор, всичко е доста вкусно. Така че, да. Фан факт, зеленчуците и плодовете в Албена, както и месото, са почти изцяло лична, т.е. почти изцяло от Албена. Гледат с техните плодове и зеленчуци, имат собствени Black Angus ферми и храната като цяло е доста добра. Освен че разполага с над 1200 квадратни метра слънчеви панели, използвани за водогреене, от комплекса е изградена и инсталация, която преработва органичните отпадъци в биогаз и така се създава чиста зелена енергия и торове с високо качество. She doesn't wanna let you in.